Здравейте ви в бокс, аз съм Ultimate 3455. Отново съм с Мартин и Ицо. Сега ще покажем как се убива боса смърт. Ние сме в Haunted Cave. Ето това е мапа. И ще покажем как се прави трейд в играта с карти. Да, ето сега ще приема трейда на Марто. Може да се трейдват каквито карти искате. Ето виждате, слагам си някакви карти, които аз избера, и в замяна на това той може да ми даде други. Или може, без аз да му давам никакви карти, той да ми даде която той иска. Цъкате само I'm ready. Да, цъкате I'm ready и след това като дой цъкне и другия, с който трейдвате, цъкате трейд и ето виждате, че трейд е станал готов. След това като получите самата карта, идвате на тестето си и цъкате на ето тези златната и сребърната карта. И след това може ето тук да си слагате златните карти. От дясната страна виждате всички златни карти, които аз имам. Избирате си коя да сложите и като си изберете, цъкате на нея и сега ще покажем как се използват те. Ще сложа няколко. Да, ето че и Ицо ми дава трейд. Това е Earthquake и Minotaur. Може да слагате различен брой карти, например от един вид може да сложите по колкото искате, за да ги имате. Сега аз му слагам специално за мид, защото това е мид и може да ги призове. Те се печелят от битки, могат да се купуват от пазара. Да, също така и от цветя могат да се паднат. Да. Долу в описанието сигурно ще сложа скайповете, за да се свържем, ако искате нещо да ни питате. Добре, I'm ready и ето трейда е готов. Само да сложа още няколко златни карти. Мисля, че това ще са достатъчни. В босовете може да влизате по 1, 2, 3 и 4 човека, колкото вие прецените. Това зависи броя на чудовищата. Да. Ето и като изчакате 10 секунди влизате. Ако не искате да влизате и по случайно сте натиснали хикса, може да само да се отместите и самото броене се нулира, маха се. Ето виждате, това е боса с трите гарда. Сега ще обясним малко повече за дуелите. И започваме първи. Значи има различен вид карти. Може да слагате полета, щитове, защитни щитове, трапове, различни атаки масови и за единична атака. Само едно чудовище, ако искате да нападне. Да. Да обясня за пауър типовете. Сигурно виждате, че всеки има един по-жълт. Този един жълтия ви дава два типа само за вашия клас. Може да имате огърлица, която дава и за някой друг клас. Да, както аз имам такава. И след като имате лайф огърлица като мене, когато имате една златна точка и една бяла, вместо да имате по принцип едно две бели на лайф, имате три бели на лайф. Това е специална огърлица, която се купува с бронз. Може да си я купите от шопа. Тези точки се наричат пауър пипове и пипове. Белите са пипове, а жълтите са пауър пипове. И също през бара тази огърлица спечели много трудно и просто трябва да имате голяма сметка спечелите, но и те спечели. Да. Също така, за да вземете някоя златна карта, която вече сте сложили, махате някоя с десен бутон, както сега ще направя, и цъкате ето тук отдолу Draw. И се появяват златните карти. Цъкате толкова пъти, колкото ви разрешава за определения брой махнати карти. И след това ето ви златните карти. Ако имате определения брой точки или power пипове, може да пуснете самата карта
може да слагате и щитове на златна карта. И Сега за щитовете, значи този щит, например, сега е минус 50%, той ще абсорбира 50% от атаката. Ето сега, например, тази атака стана много по-слаба. А също и може повечето брони дават за повече демидж за резист. Резиста абсорбира демидж, а пък демиджа увеличава вашата атака. да, също така в играта има физъл. Този физъл се получава, когато нямате голям брой точки за да стане самата карта. И Колко тя се, процента? да, тя се физва и не се получава. Самата карта ви изчезва и не се получава, не излиза. Ние ще покажем най-силните си карти, които имаме. Само да добавя, че има такива магии, които така махат щитове, както аз имам. Махат си тези гравите щитове. Тези гравите щитове са за подсуване на атака, тези долу са за намаляване на атаката. Когато се атакуват, а когато видите както наистина има такива триъгълничета, това е трап. Той подсува атаката с определени проценти. Да, също в играта има и стънове. Тези стънове стънват опонента и не му позволяват за определен брой ходове да се използва, например, хода. Ако стънете за два хода не може да прави нищо. И също така за тези стънове има и щитове, които се използват за да махнат самия стън. Ето сега аз ще използвам масов стън. И ако имате щит срещу стън, щита се маха и не ви стънват. Бокстън. Да. Също някои босове, ето като този имат такъв имунитет. Да, не може да ги стънат. Но мобовете могат да се стънат, каквито и да са те. И стъна може да бъде различен брой ходове, в зависимост от картата. Да, и виждате, когато дойде хода на мобовете, които са стънати, те се едно пасват. Пропускат се. Да. В играта може да хелвате. Но сега, както съм сложил това поле, то намалява минус 65% хелването. Да. Тоест ще ви хелне много малко. Само да добавя, когато слагате щитове, така имате бавени 70 различни и се мислите, че ще ви е минус 40 атаката, то не е така. Първо взема един минус 70 и остава 30%. Тези 30% после взема още 70%. Защото някакви хора си мислят, че минус 40, 140 не е нищо. Да, виждате, след като изтяква единия ход стънване, на следващия ход, когато дойде пак хода на стъннатия човек или моб, те могат отново да използват спелове, ако не ги стънете отново. Което става, когато щупите щита за стън, който се получава веднага след като го стънете и използвате отново стън. Има някои карти, които при самото използване на самата карта стънва. Те са малко. Има малко от тях, да. От сега ще се сложа на истинната магия. Тя за 68 лева се получава на дет. Подсилена е Симуручи. Да. Аз ще използвам моята най-силна за 58 лева медуза върху боса. Има минус 80. Ето виждате как се активира картата. Наистина ефектно е. Това е Франкенщайн. И колкото по-голям левел е, много ясно, че е по-силно. Ето. И колкото повече щитове сте сложили, толкова по-силно ще изпие. И специално за дете, че когато нападнеш, може да те хелне. И ето също и петовете могат да те хелват. Като боя, например.
Bottom up main task.